Как лице е задържано за 24 часа, остава без шофьорската си книжка, остава и без своя автомобил поради фалшиво положителни тестове. Той е прекарал първоначално едно денонощие в ареста заради нелепа грешка. Мъжът е бил зад решетките. Търпеше е бил спрян за проверка с полеви тест за наркотици, който, забележете, е отрицателен. Защо въпреки това учителя не влиза в час в ареста? Тук следва да се обърне внимание и то голямо на следното обстоятелство. Извършен е тест от дрегер за употреба на алкохол, извършен е и полеви тест за наркотични вещества, след което водачът не е освободен, а се изчаква втория автомобил в продължение на 4 часа, който да извърши повторна проверка, докато не излиза положителен резултат. Дрегера показва 0,0. Да. Полевият тест за наркотици е отрицателен. Ме държат 4 часа на място, докато дойде следваща кола, при което се прави повторен тест. Докато излезе положителен. Нещо такова се получи, защото ми отчете за амфетамини. Ведаха ме като последен престъпник с белезници, за да дам и кръвна проба, защото аз не отказах. Господин Матев е учител. Достоен български учител. На всичкото отгоре обаче, той е и бивш криминалист.